Здравейте! 22 януари е ден на светлината, ден на бялата луна и вътрешната светлина. Това е ден на истина, чистота и морална яснота. На този ден Вселената подкрепя решения, взети с чисто сърце. Не става дума за перфектност, а за светлина във всичко, което правим. Какво е добре да правим на този ден? Да бъдем честни със себе си, да вземем решения, които ни носят вътрешен мир, да затваряме стари цикли спокойно, да прощаваме и да освобождаваме, да избираме себе си без вина. Не трябва да правим това, което през този ден е да не лъжем или манипулираме, да действаме от страх, инат или отмъщение, да правим компромис със съвестта си, да задържаме нещо, което вече е изчерпано. Вселеновия ден не наказва, той просто осветява всичко, което вече не е в хармония. Светлината на Селен показва истината, подравнява живота ни в правилната посока.